клуб Уинкс. Черният кръг е магиоснически орден, който с течение на времето е затворил земните феи в едно мрачно измерение. Но ловът не е приключил, защото в Гардения се ражда нова фея. Последна надежда за този свят без вълшебства. Блум се връща в своя град, за да спаси феята от магиосниците. Последната земна фея. Вселената е адски огромна, за да се опитваш да откриеш някого. Планетата Земя също е доста голяма. Дори град като Гардения ти се струва огромен, когато търсиш някой, когото не си виждал. Очакваш ли някого? Не, кой ли е дошъл? Да. Здрасти. Но, момичета, да остави ли чантите тук? Изтощена съм. Мамо! Толкова се радвам да те видя. До сега не съм виждал толкова багаж. Татко? Какво ви води насам? Нищо особено. Трябва да открием една фея и да накараме хората да повярват във вълшебствата. Тук е малко мрачно, аз бих освежила стените с малко цвят, например. Ярко малиново. Фея? Тук в Гардения? Всъщност момиче, което не знае, че е последната фея на земята, а има опасност да бъде пленена. Да, от 4 магиосника. Трябва, възможно, най-бързо да върнем магията на земята. Къде е Кико? Беше тук преди малко. Ето го! О, Кико! Блум, момичета, толкова се радваме, че сте тук. След като Кико ви помогне с багажа, ще прекараме малко време заедно. Майк, тревожиш ли се, че момичетата няма да изпълнят мисията на време? На време за какво? Преди да си изгубил ума? Всеки домакин на 6 феи би се чувствал напрегнат. Например, онази сутрин, докато се бръснех... Какво е това? Сутрин Муза обича да слуша музика много силно, ти все забравяш. После започват интергалактическите телефонни разговори на Стела. Принц Сандор от планета Вултус. Сериозно? Той е толкова мърляв. Виж, познавам човек точно като за теб. А начинът, по който Лейла подреди всекидневната? Имаш ли нещо против да тренирам тук? Не, действай. Аз само ще погледам малко телевизия. Какво? Но какво направи Техна с дистанционното? Забравих да ти кажа. Актуализирах дистанционното, технологията му беше изостанала. Много се радвам, че Блум и момичетата са тук, но като оставим на страна увеличените разходи, колко време се очаква да оцелее един мъж сред 7 жени? Това е само временно, Майк. Те скоро ще си тръгнат. Това значи ли, че Майк и Ванеса искат да си тръгнем? Не значи, Стела. Мисията ни на Земята може да отнеме доста време. Не бива да привличаме вниманието на магиосниците. Мисля, че трябва да се държим като истински хора. Благодаря.
Тази работа трябва да свали финансовото бреме от плещите на майка и Ванеса. Знаех, че под думата работа не се крие нищо забавно. Без магии. Съжалявам. Съжалявам, но все още се обучаваме. Да, обучението ви приключи. Видя ли лавия туалет? Имам такъв оранжев. Търся подарък за майка си. За Бога. Вън! Тук е толкова трудно да се задържиш на работа. Особено когато не можеш да използваш магия. Може би трябва да се постараем малко повече. Малко повече. Направихме всичко възможно. Ние сме просто добри феи и това е. Какъв е смисълът? Техна? Техна? Там ли си? Тими, каква е изненада? Всъщност не съм единствената изненада. Здравейте, момичета! Брендън, скъпи, толкова ми липсваш. Тук ме карат да работя толкова много. Блум, здравей, чуваш ли ме? Да, Скай? Как върви търсенето на феята? За съжаление нямаме напредък. А се боя, че докато не я открием, не можем да се върнем в Алфея. Сигурен съм, че правите всичко възможно. Има ли някакви следи, които сочат, че магиосниците на Огром са наблизо? Не, Набул, за щастие изчезването им беше толкова бързо, колкото и появата им. Да, но ни е много приятно, че още мислите за нас. Истината е, че бихме се радвали да бъдем при вас. Скай, кога смяташ, че ще се видим отново? По-скоро, отколкото мислиш. Какво имаш предвид? Аз имам предвид, че е време да тръгваме. Просто искахме да ви чуем. Скоро ще се обадите ли? Пазете се! Понякога много кратка връзка е по-лоша от никаква. Сега още повече ни липсват. Извинете, днес няколко пъти се натъквам на вас и не спирам да се питам. Търсите си работа, нали? Ами, опитахме се да работим. Мисля, че мога да ви помогна. Нека се представя. Аз съм мистер Руни. Какъв късмет само, мистер Руни! Какво става тук? Момичетата започват работа в най-големия магазин за играчки в Гардения. Да! Каза, че е впечатлен от нашето благоразположение и екипен дух. Иха, страхотна новина! Да, освен ако, разбира се, отново не закъснем заради Стела. Готова съм. С каква прическа да отида на първия си работен ден? Ще бъде страхотно, ще видите. Това е нашата работа мечта. Страхотно ли каза? Блум, честно казано, предпочитам песимизма на древните вещици пред твоя оптимизъм. Представата ми за работа мечта не е подреждане на стока. Това е временно, а ни плащат само по няколко долара на час. Съгласна съм, момичета, но въпреки, че не е много забавно, тази работа ни трябва. Тези малки плюшени играчки са толкова красиви. Много жалко, че ще свършат в пеща. Само защото имат дефект. Вижте колко е красива. И ти си вземи една. Толкова сте забавни. Гаделичка сме.
Благодарение на магията на Флора няма да ги унищожат. Те са живи, а и имат криле. Колко е сладко! Здравей! А как ще се грижим за всички тях? Трябва само някой да ги обича. Те са толкова очарователни, че едва ли ще е проблем. Момичета, как върви работата? Мистер Руни се връща. О, не, няма време да ги скрием. Можем да ги преместим. Да вървим, маничета! Страхотна работа, момичета. Не мога да повярвам, че разчистихте всички тези животни от склада. Така се работи в екип. Искам да ви възнаградя. Заслужавате нещо допълнително за старанието си. Може би е малко рано да празнуваме. Горкият Кико, да не ревнуваш. А сега какво ще правим с тях? Колко животни има тук? Да не би да се отворили зоопарк. Не можехме да позволим да ги изгорят. Те са невероятно сладки. С толкова животни можем да открием вълшебен зоомагазин. Тази работа ще ни позволи да върнем вълшебството в живота на хората. И ще можем да търсим феята. Блум, каква прекрасна идея! Невъзможно е да не харесат животинките. Не, ако алергията ми има думата. Помещението е много голямо. Аз съм сигурен, че още повече ще харесате апартамента на горния етаж. Как мислите? Наистина е хубаво. Какъв прекрасен изглед! Огромно е, супер! Благодаря, Ванеса. Това значи много за нас. Ще ти върнем всеки цент, който ни даде. Обещаваме. Концентрирайте се върху това, което ни чака. Има още много работа. Нямам търпение да започнем. Ще даваме животните на хора, които ги обичат. Ще продаваме също и всичко необходимо за животните. Да прегледаме задълженията си. Стела ще се грижи за външния вид на животните. С шампуани, сешоар и украшения. И разбира се, модната линия, чието дизайнер е самата тя. Флора ще отговаря за здравето, храната и доброто им състояние. Лейла ще ги преведе във върховна физическа форма. Хайде, хайде, хайде! Животните ще се научат да танцуват и пеят без думи благодарение на музикалния талант на Муза. Техна ще поддържа нашия уебсайт, на който ще има виртуален магазин, както и актуална информация за осиновяванията. Аз ще посрещам клиентите в магазина, ще ги информирам за услугите и ще уреждам срещите.
Магазинът привлича внимание, но хората не изглеждат заинтересовани. Чакай само да видят вълшебните ни животинки и ще размислят. Надявам се. Хората толкова трудно вярват във вълшебства. Сигурна съм, че привлякохме доста хора за откриването. И то не с някоя магия. А чрез силата на рекламата. Съжалявам, но още не сме готови за откриването. Все едно. Здравей, миличко. Ти си едно много специално маниче, нали? Какво правиш тук? Какво беше това? Звукова вълна. По-слаба, по-лека, но съм сигурна, че имах същото усещане по време на битката ни в Алфея. Магиосниците са тук? Тук няма никой, но усещам енергията. Само че все повече отслабва. Знам, аз също я усещам. Да вървим. Кико, грижи се за животните, докато се върнем. Хайде, момичета, клуб Уинкс пак е в бизнеса. Уинкс Енчантикс! Ще се разделим. Ще ги открием по-бързо. Дано не привличаме много внимание. Вълшебната следа се усилва. Насам! Хайде, Арту! Не се отдалечавай. Енергията е тук, но никъде не виждам магиосниците на Огрон. А те не са незабележими. Да вървим. Няма ги тук. Вижте! О, тук изглеждат толкова манички. Опитвам да се концентрирам, Стела. Мисля, че вълшебната следа е точно пред нас. Магиосниците сигурно са там, в търговския център. Няма нещо, което да не мога да открия в търговски център. Вижте там. Гледай ти. Чудя се, какво ли рекламират? Днес са готови на всичко, само и само да продават. Мисля, че енергията идва от тази посока. Но там няма нищо. Мамо, ще ми я вземеш ли? Скъпи, имаш ли представа колко струва такава играчка? Ти си супер гърл, нали? Като онази в комиксите. След всички битки, в които победихме в магическото измерение, се оказахме в мол, заобиколен от шопинг маняци. Какво му е лошото на шопинга? Чакай, Лейла. Усещам нещо. Аз също. Следата е силна и точно под нас. Да, но въпросът е къде?
Безполезно е. Ако искаш да оцелееш при земния транспорт, научи правилата за движение. Следата отслабва, отива към Бейбридж. Там долу, Блум. Те са! След мен! Това пък какво беше? Вие да не снимате филм. Много съжаляваме, ние се припознахме. Допуснахме грешка. Ужасна грешка. О, следата изчезна. Това беше, момичета. Ако огромни магиосниците са тук, ние ги оставихме да се измъкнат. Определено нямаме късмет. Много ясно. Просто днес не ни е ден. Вижте! Кико, какво става тук? Каква бъркотия! Момичета, имам чувството, че тази вечер ще работим извънредно. Знаех, че на земята ще бъде трудно, но не чак толкова. В следващия епизод Уинкс откриват зоомагазин «Любов и любимци». Много вълшебни животни чакат да бъдат осиновени от земните деца. Животът в гърдения става забавен, но магиосниците от черния кръг ще се постараят да развалят купона. Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Даниела Горанова, Мина Костова, Анатолий Божинов, Живко Джуранов. Преводач Ели Ризова. Тон режисьор Красимира Семерджиева. Режисьор на дублажа Анелия Шишкова.